така тъжна сутрин след една много тревожна нощ в района на Елин Пелин, след пожара и взривовете в склад за пиротехника там. Ще говорим с криминалиста Иван Савов сега. Стана ясно, че един човек е загинал. Стана ясно, че двама души се водят в неизвестност. Предполага се, че те са били на мястото в момента на инцидента. Здравейте, господин Савов. Сега вие сте виждали много местопрестъпления и местопроизшествия. Кажете, възможно ли е да има оцелели хора вътре? Знаем, че двама души се смятат, че са били там на място, но няма никаква информация за тях. Добро утро и на вас и на зрителите. Здравейте. За съжаление, вчера ситуацията е доста напрегната в София и Софийско. Да, не изключвам възможността да има останали живи хора на местопроизшествието поради една проста причина. Подобен тип съоръжения, като този склад или няколко склада, се изграждат със специално предназначение. Т.е. при самия строеж на тези помещения се взимат мерки както за обезопасяване на взривните вещества или пиротехническите изделия, така и за места, където персонала би могъл да се скрие. Сега, тъй като ние нямаме конкретна информация за начина, по който е организиран този склад, не можем 100% да твърдим, че са живи хората, които се предполага, че са вътре. Но надеждата ми е доста голяма поради точно това обстоятелство, тъй като имам поглед, понятие и така от първо лице съм виждал подобни съоръжения, че не е изключено да се установи, че хората вътре са живи. Много-много се надявам наистина да сте прав и да има надежда. Кажете, от всичко, което видяхте и чухте и от властите, и от така свидетелствата на хората на място, имате ли предположение, коя е най-вероятната хипотеза, каква да е причината за тази трагедия? Както се казва, като се обърне каруцата, пътища много. Вчера първоначалното така ми разсъждение по темата беше свързано с евентуален някакъв вид авария или по-скоро небрежност от страна на работещите, но в последствие, след като проведох няколко разговора с хора, които са запознати с материята и то много професионално, така получих уверението, че всъщност специално този склад и по принцип подобен тип съоръжения се проектират така, че да имат няколко степени на защита, предотвратяващи евентуални случайни аварии. Да речем някакъв вид статично електричество, искра, която да е предизвикала запалване и така нататък. Да не говориме, че самите пиротехнически изделия, които не се произвеждат, много е важно да го уточним, че това не е фабрика, не е завод, това е склад. Те пристигат готови, опаковани, пакетирани и самите им опаковки и пакетаж са такива, че също ги защитават от евентуални външни влияния, от случайен тип, което означава, че за съжаление за момента, за мен специално, версията за нещо умишлено стои на дневен ред. Тоест някакъв вид умишлен саботаж на тази дейност. Не изключвате тази версия, защото смятате, че ако е било някакъв проблем вътрешен, са ще ли да се задействат системите? Ами да, защото този тип съоръжения имат, първо, имат автоматизирани системи за пожарогасене. Второ, всички, които работят вътре, в буквалния смисъл на думата, са заземени. Т.е. служителите ходят с едни проводници, които стърчат от тях и които постоянно осигуряват заземяване, предотвратяване, натрупване на статично електричество. А примерно дрехите, с които ходите там, са от изкуствена материя, би могла да генерира някаква искра. Освен ако не е имало пропуск в тези системи, господин Савов, или въобще в организацията на работа от гледна точка на безопасност. Доколкото стана ясно, преди няколко месеца е правена проверка на този склад и по линия на контрол на общоопасните средства не е установено нищо като нередност.
Там инспекция по труда, ако не се лъжи, са установили някакви неща, свързани с съответно там документацията на служителите. Да. Но от гледна точка на сигурността не са установени пропуски, което ме навежда на мисълта за много вероятно нарочно външно вмешателство. За каква да цел? Бизнес интерес или, или е възможно и друго да е? Абсолютно всякаква цел. От бизнес интереси през лични отношения до терористичен акт. Защо не и терористичен акт? Сега не искам това да бъде използвано естествено като някаква евтина сензация. Просто го разсъждаваме по темата. Така или иначе... Мотива в момента да. Е последното, което ни интересува, тъй като на първо място трябва да се овладее ситуацията, на второ място да се види дали наистина хората, които се предполагат, че са вътре, са живи. Надявам се да е така. На трето място да се локализира откъде е тръгнало всичко, защото епицентъра на подобен тип происшествия не е кой знае колко трудно да се установи. Плюс това има и охранителя на лице, има хора, които са били вътре, когато се е случило събитието. И едва след това вече разследващите органи могат да предприемат действия, и аз се надявам, че ще го направят своевременно, за установяване на мотивите, ако се касае наистина да. За нещо умишлено. Добре, това, благодаря ви. Благодаря ви, господин Савов. Така или иначе по всички линии ще върви разследването и съм сигурна, че нито една версия няма да бъде пропусната. Благодаря ви за вашия анализ. Сега отиваме отново към гара Елин.